Затова помани какво си приел и какво си чул. Спазвай това и се покай. Ако не се пробудиш, ще дойда против тебе изненадващо като крадец и ти няма да узнаеш в кой час ще дойда против тебе. Който победи, ще се облече в бели дрехи и няма да залича името му от книгата на живота. А ще го обявя за свой пред своя Отец и пред неговите ангели. Ос идвам скоро. Пази това, което имаш, за да не отнеме някой твоя веня. Онзи, който победи, ще го направя стълб в храма на моя Бог и вече ще бъде непоклатим. И ще напиша върху него името на своя Бог и името на града на своя Бог. На новия Иерусалим, който слиза от небето от своя Бог, както и моето ново име. Който има уши да слуша, нека слуша какво Духът говори на църквите. Ето стоя пред вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата,